Добър вечер на всички! Тази вечер ще говоря за диабета. В Австралия, не съм сигурна за цифрите за САЩ, в Австралия 500 нови диабетици биват диагностицирани всеки ден. Разгледахме третия закон на Нютон за движението, за всяко действие има равно и противоположно по сила противодействие. Всъщност това не е третия закон за движението на Нютон, а Божий закон. И ние го виждаме в Галатяни 6, стих 7, където Библията казва: не дейте се лъга, Бог не е за подиграване. Каквото посее човек, това ще и да пожъне. Но има голям измамник, който е измамил хората до точката, в която те не осъзнават, че това, което ядат, това, което правят, всъщност допринася за техния диабет. Ако е чиста лъжа, вие я виждате веднага, но при измамата не е както изглежда. Това е, което бих искала да разгледам тази вечер. Бих искала да дръпна завесата и да ви покажа защо има такъв. Всъщност, ако искате да говорите за пандемия, мисля, че трябва да кажете, че диабетът е такава. Той е световно разпространен. Със сигурност е така. И има причина, защото Притчи 26 стих 2 заявява, че проклетия не постига без причина. С други думи, нито един проблем не възниква без причина. И в Йов 29 стих 16 Библията казва: причината, която не знаех, я издирих. Консултирах се с човек преди около 10 години в Мелбърн. Те са точно най-долу в Австралия. Попитах го: какво работиш? Той каза, че е частен детектив. Казах: и аз съм такава. Всички трябва да сме частни детективи. Да изследваме защо тези неща са такива и всички трябва да бъдем свой собствен лекар, защото само вие знаете как се чувствате, само вие знаете през какво сте преминали и само вие знаете как тялото ви реагира. И много важна част от това да бъдете свой собствен лекар е слушането. Били ли сте някога при лекар, който не иска да слуша? Много е разочароващо. Не бъдете такъв лекар. Трябва да слушате. Слушайте, защото тялото ще ви говори. И ако не се вслушате в първия шепот, тялото ще започне да крещи. А когато започне да крещи, нанася щети. Затова слушайте и отговаряйте. И винаги, когато има заболяване, трите неща, които гледате – историята, защото историята показва защо тези неща са така. Симптомите. Симптомите биват лекувани медицински. Но когато симптомите се лекуват с лекарство, то просто отнема гласа. През 70-те години имах малка кола, която беше Фиат. И всеки път, когато маслото намаляваше, една синя светлина започваше да мига. Беше много досадно. И какво ако взема чук и разбия тази синя светлина? Тогава тази досадна светлина вече няма да я има. Аз не съм механик. Колко време ще карам преди двигателя да блокира? Трябва да слушате. Трябва да реагирате на симптомите. Повечето лекарства просто заглушават симптомите. Когато лекувате някого по естествен път, работите с лечебните сили, които Бог е вложил в това тяло. Вие лекувате симптомите. Защото симптомите са гласът на тялото. То казва: извинете, имам нужда от малко помощ тук. И след това, докато прилагате прости естествени лекарства, коригирате, прилагате истинските лекарства, принципите на поддържай ме, след това следите реакцията на тялото. И тялото ще каже: не, това няма да помогне много. Или тялото ще каже: това ми харесва. И ако тялото каже: това ми харесва, правите точно това. Това е вашата посока. И запомнете, ще ви дам 4 думи. Първата дума е аз. Аз съм господар на съдбата си. Аз съм този, който избира какво да прави и какво да не прави с тялото си. Човешкото тяло ще се излекува само, ако ето дума от 3 букви. Ако му осигурите правилните условия.
И сме виждали много хора напълно преодолели диабета тип 1 и тип 2. И след това 4-буквената дума защо. Ако тялото не реагира, питаме защо. И това може да е думата с 5 букви – време. Библията казва в Галатяни 6 стих 9: да не ни дотигнува да вършим добро, защото ако се не уморяваме, своевременно ще пожънем. Повечето хора не се разболяват за една нощ и не се подобряват за една нощ. Забелязали ли сте? Понякога това отнема 20-30 години за разболяване. Добрата новина е, че не са необходими 20-30 години за излекуване. Но може да отнеме година или две. Трябва да му отделите малко време. И другият стих, който можете да дадете, за да насърчите хората с фактора време, се намира в Евреи, глава 10, стих 35. Там се казва: не напущайте дразновението си, за което имате голяма награда. Не отхвърляйте доверието си в Бог. Не отхвърляйте доверието си в това невероятно тяло с вградена способност да се самолекува. Затова не напущайте дразновението си, за което имате голяма награда. Защото ви е нужно търпение. Чухте ли това? Защото ви е нужно търпение. Та, като извършите Божията воля, да получите обещаното. Защото е още твърде малко време и ще дойде Той, който има да дойде и не ще се забави, който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Но ако се дръпне назад, няма да благоволи в него душата ми. Ние обаче не сме от ония, които се дърпат назад, да се погубват, а от тия, които вярват, да се спасява душата им. Бих искала да добавя още нещо тук и от тях, които вярват в изцелението на тялото. Да, и Исус идва да спаси не само душата, но и емоциите, умственото, физическото. Той ни лекува като цяло. И всички сме свързани. Затова сега нека навлезем дълбоко. Нека навлезем дълбоко в човешкото тяло, във вътрешните процеси на клетката. Притчи 14. 6 стих казва, че знанието е лесно за онзи, който разбира. Искам да ви вкарам в БЦТ, бизнес центъра на човешкото тяло, вътрешните процеси на клетката. Искам да ви вкарам в нея. Защото когато разберете как работи този процес, започвате да научавате за това, от което тялото се нуждае, за да предотврати диабет. И също така, за да се изцели от диабета. За това ще започна, като ви показвам обичайните храни, които хората ядат днес и какво се случва във вътрешността на клетката. И сме стигнали до време на планетата Земя, когато хората ядат големи количества въглехидрати. Нека да видим. Хляб. Магазините за хляб са навсякъде. Влизате в супермаркет, има цял ред за хляба. И очевидно това е популярна храна. Зърнените култури. Има цял ред посветен на зърнените култури. Доктор Келог би се разярил, ако види от какво се правят днес неговите кораби. Трето, ще кажа една дума, но всъщност можех да добавя 20 думи. И щеше да се запълни цялата дъска. Да кажем торти. И така нататък. Имат се предвид бисквити, круасани, мъфини, бисквити. Ние наричаме бисквитките бисквити. Вие ги наричате бисквитки. Когато австралийците дойдат в Америка и видят табела, на която пише бисквити и сос, ние просто си мислим, какво ядат тези хора? Мислихме за вашите бисквитки с сосове отгоре, но мисля, че бисквитката е кифличка или руло. Също имаме гевреци, понички. Можете да разберете какво имам предвид. Сладкиши, пайове, всички сладкиши. Просто казваме кейкове. Също и пица. На 5-то поколение австралиец, шотландски произход, дете на 60-те, дори не знаех какво е пица. Не знаех какво са макарони. Какво ядяхме? Имахме колбаси и котлети, картофено пюре, замразен грах и боб всяка вечер от седмицата, с изключение на неделя, когато и мама правеше печено агне. Ориз.
Също никога не ядяхме ориз. Не мисля, че ядох ориз до около 18 годишна възраст. Картофи? Да, имахме картофи всеки ден и аз все още правя картофи всеки ден, защото съпругът ми е ирландец и картофите са важни. И на последно място и със сигурност най-малко по отношение на хранителната стойност е чистата кристализирана киселина, която е извлечена от растението захарна тръстика. Бихте ли се съгласили с мен, че хората са станали големи консуматори на въглехидрати и не мисля, че някой е избрал да се храни по този начин. Мисля, че е просто удобство. Имам дами, които ми казват: Барбара, не разбираш, нямам време да готвя. Не готвя, просто съм твърде заета. И когато хората са гладни, какво грабват? Но знаете ли какво е интересно? Аз живях в тропическа гора в продължение на 12 години, отгледах децата си в тропическата гора и всичко, което ядохме, го правих аз. Правех всичко. Това не е бърза храна, когато я приготвяте сами, нали? Долу във фермата това е вашата бавна храна. Коя е вашата бърза храна? Плодове, зеленчуци. Просто е ябълка, ящи ябълка. И тъй като днес хората са толкова заети и посягат към удобното, посягат към бързото, всъщност сме загубили представа наистина за начина, по който трябва да се храним. Всички тези храни се разграждат в стомашно-чревния тракт до единствена структура, наречена глюкоза. И вече глюкозата е в кръвта. Знаете ли, че вашият стомашно-чревен тракт е куха тръба и всичко, което влиза в кухата тръба, не е част от вас или мен, докато не се разгради до глюкоза. След това се абсорбира в кръвта. И Библията казва в Левит 17:11, че животът на тялото е в кръвта. И нещото, което го прави живо, са хранителните вещества от храната, която ядем. И така, тя се разгражда в стомашно-чревния тракт на глюкоза, абсорбира се в кръвта, отива до главната магистрала М1, порталната вена, направо в черния дроб. След това черния дроб определя къде да отиде и първото място, където ще изпрати глюкозата, е към клетката. И глюкозата преминава в клетката под действието на инсулина. Инсулинът е хормонът, който отключва вратата, за да позволи на глюкозата да влезе в клетката. Нека нарисуваме нашия панкреас и да видим какво прави. Панкреасът живее под лявото ви ребро. Черният ви дроб живее под дясното ребро. И панкреасът ви освобождава два хормона в кръвта, единият е инсулинът. Ролята на инсулина е да намали нивото на кръвната захар в кръвта, чрез приемане на глюкозата в клетката. Той освобождава друг хормон и това е глюкагон. А глюкагонът е хормонът, който се освобождава, ако нивата на кръвната захар падна твърде ниско. Той се освобождава, за да повиши нивото на кръвната захар отново. И можете ли да видите, че Бог в своята мъдрост и милост, когато създаде панкреаса, това е органът, който балансира нивата на кръвната ни захар. И когато всичко в тялото работи добре, тези два хормона работят много добре заедно. Но се случва нещо, което причинява смущение. И това е, което ще разгледаме. И така, първото място, където черният дроб изпраща глюкозата, е в клетката. Тя влиза в клетката и преминава през 20 малки химични реакции, или път от 20 стъпки. Нарича се гликолитичен път и ни доставя 32 единици енергия. Крайният резултат от 20-стъпковия път е химическа форма на глюкоза, наречена пируват. И пируватът като химична форма на глюкозата се захранва с това, което често се нарича електроцентрала на клетката. Това е цикълът на Кребс вътре в митохондриите. Само път от 8 стъпки, но този път от 8 стъпки ни доставя много впечатляващите 36 единици енергия. Кислородът прави разликата. 20-стъпковият път не използва кислород. Той произвежда енергия чрез процеса на ферментация, докато пътят от 8 стъпки поради наличието на кислород, той ни дава 36 единици енергия, но все още има много останала глюкоза. Само толкова може да бъде изпратено до клетката. И сега черният дроб съхранява малко и това съхранение се нарича гликоген.
И това е като малка чепка грозде, разположена вътре в мускулната клетка. И всяко зрънце, така да се каже, е молекула глюкоза. Удивителен процес. И така, гликогенът е името дадено на бързо освобождаващата се глюкозна буря, която вече се намира в мускулната ви клетка. Ето защо не е нужно да ядете преди тренировка. И тази сутрин търсих много, но не можах да намеря парк. Последвах няколко дървета, но нямаше парк в близост до мен. И се въртях, имах доста добра разходка. И не трябваше да ям преди да ходя, защото вече имам запаси от гликоген в мускулната ми клетка. И когато започнах да движа тялото си, особено когато открих хълм и имах нужда от глюкоза, тялото просто взема глюкозата и захранва с нея пътеките. Взима и захранва пътеките. Взима и захранва. И тъй като движа тялото си, защото работя все по-бързо и по-бързо, дишането ми става по-дълбоко и получавам повече кислород и така и повече енергия. Ето защо е вярно, че ще получите повече енергия, отколкото изразходвате при сутрешната си разходка. Познавам един млад мъж, той ми е приятел. Току-що получи много лоши новини, че жена му има любовна връзка. Той ми каза, че работи по цял ден, а трябва да се грижи за 2 малки момчета. Каза, че е уговорил среща с личен треньор 3 вечери в седмицата. Той каза, че отива при този личен треньор и това е последното нещо, на което иска да отиде. Той е свършен, но си е платил. Но излиза физически изтощен, а емоционално съживен. Защото докато тренира и диша по-дълбоко, той получава повече кислород. Когато всяка една от вашите 75 трилиона клетки има достатъчно кислород, вие ще изскочите от кожата си. Звучи добре? Нека продължим с пътуването на глюкозата при диета с високо съдържание на въглехидрати. Все още имаме останала глюкоза, защото само толкова може да се съхранява като гликоген и така сега тялото я съхранява. Най-удивителното депо за гориво в тялото се нарича масни клетки. И какво се случва на средностатистически американец при тази диета с високо съдържание на въглехидрати? Те стават все по-големи и по-големи и по-големи, мазнините ви правят дебели. Това е третото място, където черният дроб трябва да съхранява глюкозата като мазнина. Докато минавам през моето описание на диабета, това, което се случва в клетката, е от изключително значение. Има няколко неща, които допринасят за диабета днес. И това основно е закуската на една нация. Те имат 3 основни неща, които причиняват диабет. И каква е тя? Да кажем, че обикновено ще е зърнена закуска и повечето зърнени храни са направени от пшеница. Знам, че в Австралия може би сте чували за Weet-Bix или Weet-Bix. Има много зърнени култури, направени от пшеница. И какъв е проблема с пшеницата? Бог не е ли направил житото? Направи го, да. Проблемът е, че през 50-те години на миналия век доктор Норман Булак и неговият екип от изследователи са подложили пшеницата на интензивно кръстосване. Те се опитаха да създадат растения с висок добив на зърно и го направиха с очевидно благородна цел да намалят бедността, особено в страни като Африка, Индия, Мексико. И след много години интензивно кръстосване, растението имаше висок добив на зърно, но стъблото би се пречупило. Защото когато бях малко момиче, житото растееше толкова високо. Забелязали ли сте колко високо расте днес? То расте само толкова високо и те трябваше да се върнат към чертожната дъска и излязоха с растение, което расте само около 2 фута. Има дебело стъбло, така че може да издържи големия добив на зърно. И някои растения произвеждат 6 до 8 пъти повече зърно от оригиналното растение.
Доктор Норман Булак получи Нобелова награда за неговата хибридизирана пшеница. Но тъй като те не смятаха, че трябва да подложат пшеницата на проучвания за безопасност, не бяха направени проучвания за безопасност. Звучи познато, нали? Не са направени проучвания за безопасност. И фермерите го харесваха, защото получава 10 пъти, понякога 8, понякога 6, повече зърно на акър. През 1976 получава Нобелова награда и след това хибридизираната пшеница се разпространява по света. Към 1990 всеки хляб, всяка зърнена закуска, всяка торта, пица, паста и разбира се цялата секция на кейкове, понички, гевречета, всички те са направени от хибридизирана пшеница. Но едва сега започва да се разкрива опасността от тази хибридизирана пшеница. Не можете да подобрите Божието. Житото, което Бог създаде, беше идеално за човечеството. Но тази хибридизирана пшеница започва да разкрива проблеми. Една моя приятелка е лекар, тя се пенсионира на 78 години. Каза, че е лекар от 40 години. Каза, че преди 40 години не са чували за непоносимост към глутен. Преди 20 години едва започваше да се чува за това. Ако искаме да говорим за пандемия, мисля, че бихте казали непоносимост към глутен, чувствителност към глутен. И много хора са нетолерантни и чувствителни и дори не го осъзнават. Двата най-чести симптома на чувствителност или непоносимост към глутен са мозъчна мъгла и подуване на корема. И както ще видите в петък вечер срещу събота, единствената част от тялото, която големият измамник иска да събори, е мозъкът. Той иска да се намеси в частта от тялото, където общуваме с Бога. И създаде много сложна протеинова структура. Това е вашата непоносимост към глутена, но искам да разгледам нещо друго, което драматично засяга диабета. Хибридизацията на пшеницата промени структурата на нишестето. Структурата на нишестето, която е създадена при хибридизацията на пшеницата, се нарича амилопектин. Амилопектин А. Нека да разгледаме нивата на кръвната глюкоза. Да кажем, че това е нормално. Амилопектин А ще повиши нивата на кръвната захар много високо, много бързо и след това винаги има съответен спад. Това е вашият амилопектин А. Нека ви дам нещо, с което да го сравните. Амилопектин Б се намира в бананите, картофите и ако сте запознати с гликемичния индекс на храната, при бананите и картофите той е доста висок. И така, къде стоят те? Бананите и картофите повишават нивото на кръвната захар сравнително високо, сравнително бързо. И така получавате сравнително нисък скок. Така че там е вашият B. Амилопектин С се намира във вашите бобови. Това са кабан, золеща, боб лима, боб канелони. Това дава прекрасно стабилно покачване, поддръжка и хубав постоянен спад. Какво иска всяка клетка в тялото ни? Бог е определил тялото и храната, която трябва да отиде в тялото, да получава постоянно, сигурно снабдяване с гориво. Но можете ли да видите, че тези амилопектин А и Б получават това бързо покачване и всеки път, когато получите бързо покачване, имате съответното спадане? Мисля, че всеки знае, че при рафинираната захар със сигурност се получава бързо покачване и бързо спадане. Но колко от тези храни съдържат рафинирана захар и пшеница заедно? Винаги има захар в хляба. Това е с което маята расте. Зърнена закуска, предизвикателство е да намерите зърнена закуска без никаква захар в нея. Торти, всички понички и така нататък. И пицата има захар, защото маята се нуждае от захар, за да втаса. Вероятно макаронените изделия са единствените, които нямат рафинирана захар. Така че много от тези храни са комбинация от рафинирана захар и пшеница. Един човек ми писа и каза: Барбара, грешиш за житото. Исус каза, че Той е хлябът на живота. Казах, че Той е хлябът на живота. Но хлябът, за който говори, не е хлябът, който имаме днес. Хлябът, който имаме днес, е много по-различен от хляба, който е бил правен.
Всъщност, все още можете да получите пшеница, която не е хибридизирана. Наричате древни семена. Спелта, камут, лимец. Те са това, което традиционно се наричат древни семена. Наричат се древни семена, защото не са хибридизирани. Нека да ви покажа къде се намират в гликемичния индекс. А какво е гликемичният индекс? Гликемичният индекс на храните е колко бързо глюкозата в храната се освобождава в кръвта. И това може да направи драматична разлика при диабетик, чийто панкреас е компрометиран и не работи добре. Изходното ниво е 55, така че всичко под 55 се счита за нисък гликемичен индекс. Нека ви дам няколко илюстрации. Череши. Черешите са на 26. Грейпфрут. Не е изненада, че грейпфрутът е на 25. Те са добри плодове за диабетиците, тъй като те освобождават глюкоза постоянно, докато бананът освобождава бързо и може да повиши нивото на кръвната захар. И диабетикът всъщност може да контролира нивата на кръвната си захар много добре, като просто се насочва към храни с нисък гликемичен индекс. Не е трудно да потърсите в Google диаграма на гликемичен индекс и да я погледнете. Картофите се намират много високо, докато сладкият картоф вероятно е около 45, малко е по-нисък. И каква е разликата? Гледате картофа и сладкият картоф, режете ги. Каква е разликата? Под микроскоп се разкрива, че в белия картоф структурата на влакната е хлабава, бързо освобождаваща глюкозата. Но под микроскоп, ако погледнете сладкия картоф, структурата на влакната е стегната, бавно освобождаваща глюкозата. Наистина това е, което прави разликата. Къде се намира захарта върху гликемичния индекс? Независимо дали е бяла или кафява, тя е на 59. Това не е изненада. Бял хляб. И ние просто ще кажем всички неща от бяла пшеница седи на 69. Как така? Това се дължи на амилопектина. Това означава, че парче бял хляб ще повиши нивото на кръвната захар по-високо дори от бомбон. Пълнозърнеста пшеница. Къде се намира тя? Пълнозърнестата пшеница е на 72. Как е възможно това? Не е ли пълнозърнестата пшеница по-добра от бялата? Абсолютно. Има повече фибри, има повече витамини от групата Б. Но що се отнася до амилопектин А, тъй като цялата пшеница не е рафинирана, тя има повече амилопектин А в нея, така че може да повиши нивото на кръвната захар по-бързо от рафинираната. Съпругът ми каза: Барбара, какво казваш? Току-що ми се обадиха, когато една дама каза, че Барбара казва, че белият хляб е по-добър от пълнозърнестия. Казах: аха. Тя всъщност казва, че очевидно пълнозърнестата пшеница е много по-добра. Има фибри, но не за диабетиците. Кой следи нивата на кръвната захар? Докато панкреаса не стане щастлив панкреас, човек трябва да бъде предпазлив по отношение на храната, която му се дава. И пшеницата, нека я разгледаме. Гледаме 70-те години на миналия век, започна да се разпространява по целия свят. 90-те години на миналия век тя се е установила в световен мащаб. Фермерите я обичат. Получават 6 до 7 пъти повече зърно на акър. Това е 6 до 8 пъти повече пари на декар. Те трябва да си плащат сметките. Много трудно, много предизвикателно е за един фермер да разбере за пшеницата и да иска да вземе решение да премине на древни семена. Той гледа голямата парична загуба, защото няма да получи толкова зърно на акър. Стори ми се интересно да погледна писанията на Елън Уайт в малката книжка Въздържание. Въздържание. Глава 2. Мисля, че на втората страница тя вижда дявола и неговите ангели, опитващи се да измислят нещо, което наистина ще бъде проклятие за човечеството. И Сатана измисля план, че ще промени плода на лозата, запетая, и пшеницата. Това е единствената храна, която е цитирана в този раздел.
пшеницата. И точно това се случи. Може би 50 години след като това е написано, доктор Норман Булак и неговият екип с очевидно благородна цел за кризата с глада променят пшеницата, за да получат повече зърно на акър. Но в този процес той създаде нещо, което се оказа много вредно за човешките същества. Аз ям ли пшеница? Ям, но не много. Но ако имах диабет, нямаше да я докосвам. Но ако имах избор, ям и други зърна. Но пътувам, така че не винаги имам избор и мисля, че ако имах зърнени храни, препечени филийки за закуска, сандвичи за обяд, паста за чай, макарони за чай, претоварена с пшеница и колко го правят, мисля, че тогава ще започна да виждам някои проблеми. Битие 1.29, когато Бог каза на Адам и Ева какво да ядат, той каза: ето дадох ви всяка семеносна трева. Те са много, има толкова много различни семена. Той не каза: ето дадох ви жито. И все пак, за колко хора това е тяхното преобладаващо зърно? Време е да изследваме и другите зърна. Време е да преминем към древните семена. Време е да разгледаме огромното разнообразие от семена, които имаме. Разглеждаме някои от причините за диабета, а номер 1 трябва да бъде пшеницата. Номер 2 – захарта. На планетата не е имало диабет, докато не е установена захарта. В своя завладяващ разказ за историята на захарта, Уилям Дафти, книгата се нарича Sugar Blues, защото какво причинява захарта? Блуз. Той получава повишаване на нивото на кръвната захар невероятно и много бързо. Мозъкът казва на панкреаса: бързо, претоварване с глюкоза. Изпратете съответното количество инсулин. И инсулинът идва и върши добра работа и я смъква надолу, надолу, надолу. Да. И сега мозъкът казва: о, не, твърде ниско е, спрете инсулина, освободете глюкагона. Глюкагонът е този, който я вдига отново. Но какво обикновено прави човека там долу? Взима си сладко. Да. За да я вдигне отново. Това вдига ли я? О, да. Сега е твърде висока. О, не, сега е твърде висока. Спрете глюкагона. И този беден стар панкреас какво става? Стига до момента, в който казва: описна ми от това. Повече няма да работи изобщо. Но нещо се случва преди това. И това е с тази висока глюкоза. Висок инсулин. Опитва се да влезе в клетката. Клетката в крайна сметка казва: писна ми от теб, вече имаме твърде много. Нарича се инсулинова резистентност. И това, което се случва, е, че мозъкът мисли, че все още има твърде много глюкоза, повече инсулин, повече инсулин, повече инсулин. Но всъщност не влиза в клетката, защото има инсулинова резистентност. Така че глюкозата трябва да се разлее някъде в урината. Захарният диабет означава сладка урина. Прекаленото количество се излива в урината. И имаме много нещастен панкреас, който казва: приключих. Вече няма да правя това. Аз съм против злоупотребата с деца, против насилието над животни и съм против злоупотребата с панкреаса. Но каква огромна измама, когато хората не осъзнават това. Не е ли това най-лошата измама? Това е като да риташ куче и да не осъзнаваш, че това наранява кучето. Това е лудост. И не е ли това измамата? И в Откровение 12 стих 9 Библията казва, че големият измамник е изгонен. Този голям змей беше изгонен. Старият измамник, наречен дявол и сатана, който измами целия свят, дори в храната. В това е най-добър измамата. Третото, и като дете това е, което закусвахме всеки ден, млякото. Не е ли така? Млякото върху зърнените култури с захарта отгоре. И разгледахме първите два големи фактора, допринасящи за диабета. Ами млякото.
В книгата си доктор Колин Кендъл заявява, в книгата си Китайското изследване показва, всъщност той има 70 години изследвания. Той не е изследвал млякото 70 години, но цитира много други изследвания. Когато нямаме ензими в червата си, за да разграждаме млякото, и знаете, че всъщност ги нямаме след бебешката възраст, има някои племена, като масаите, които все още имат този ензим в червата си, защото от векове те живеят от кръв, мляко и месо. Това не е балансирана диета. И мисля, че те живеят и те са толкова здрави, колкото са, защото са толкова активни. Но това със сигурност не е идеална диета, но имат ензимите в червата, които разграждат кравето мляко. И приятелката ми, тя има сиропиталище в Накуро, Кения. Те никога не са вземали бебета, но през последните 10 години са започнали да вземат бебета сираци. И имаха няколко бебета масаи. А масаите бебета не се справят добре с соевото мляко. Тя каза, че на всички бебета дават соево мляко, защото самите те са вегетарианци. И съпругът гледаше как тези бебета стават все по-слаби и по-болни. Отишъл и си купил крава. Издоил кравата, дал кравето мляко на бебетата масаи и те процъфтяли, защото има тези ензими. И трябва да разгледаме и генетиката. Аз съм 5-то поколение с австралийско-шотландски происход. Никога не съм се справила с млякото. Когато бях малка, трябваше да пием бутилка мляко. Помните ли това? В тези от моята епоха в училище всеки ден. Аз просто се чувствах зле след това мляко. Очевидно не е в гените ми. Мисля, че там има някакви млекопроизводители, но когато има млекопроизводство в семейството, те са по-склонни да имат ензимите, които могат да разградят тези големи молекули от краве мляко. Но повечето хора не могат да го разграждат. Настоящите изследвания в Австралия показват, че 60% от австралийците не могат да се справят с кравето мляко. Кравето мляко е много добро мляко за бебетата, телета. И хората казват, какво мляко пиеш, Барбара? Казвам, отбита съм, ням храна. Млякото е за бебетата. Кърмих всичките си бебета 2-3 години, последното 3 години. И докато се отбият, те имат пълен набор от зъби и ядат храна. Няма нужда от друго мляко. И това, което се случва в червата, когато млякото не се разгражда правилно и попадне в кръвта, се правят антитела, за да се унищожат тези частично усвоени млечни молекули. Но формата им е много подобна на бета-клетките в панкреаса, които произвеждат инсулин. И тези антитела идват и започват да унищожават бета-клетките, защото те са много сходни по структура с тези молекули от млякото. И тези 3 храни, които толкова преобладаващо се ядат на закуска, са големи фактори, допринасящи за диабета. И белината, която избелва бялото брашно, рафинираното брашно. Защото рафинираното брашно, когато се родиш, яйцата са извадени, вероятно е цветът на вътрешността на кожата ми. Но те го искат бяло, затова го избелват. А белината е алентин. Това е името на белината, с която избелват брашното, за да го направят бяло, и показаха, че алентинът убива бета-клетките в панкреаса. Ох! Нищо чудно, че всеки ден в Австралия се диагностицират 500 нови диабетици. И как можем да обърнем това? Вероятно не сте изненадани да ме видите да поставям думата „поддържай ме“. Защото това са основните закони на здравето, които Бог обяви, че са истинските лекарства, без значение какъв е проблемът. Слънчевата светлина. Панкреасът се нуждае от витамин D, за да функционира правилно. Получи ли слънце днес? Не ти трябва много, но ти трябва малко. Използването на вода. Глюкагонът и инсулинът се нуждаят от вода, за да се направят.
И ако човек е дехидратиран, панкреасът му няма да може да произвежда ефективно хормоните си, които са предназначени да балансират нивата на кръвната захар. Сънят, докато спим, става. Утре вечер ще влезем в мозъка и ще видим какво се случва, когато спим. А когато спим, тялото ни се съживява и презарежда. И за да можем да презаредим и съживим панкреасът, се нуждаем да спим. И трябва да спим всяка нощ. И точно както се нуждаем от 8 чаши вода поне на ден, има още 8 и това са 8 часа сън всяка нощ. Шокиращи новини. Не са много хората, които получават 8 часа и след като чуете какво се случва, когато спим, ще искате да започнете да се стремите към това. Уповавайте на Бога. Стресът усложнява всяка болест, без значение каква е тя. Но да се довериш на Бога и да му благодариш. Библията казва в 1 Солунци 5:18: за всичко благодарете. Ако имате диабет, Бог иска да кажете: благодаря ти, татко, благодаря ти. Защото когато благодарим на Бог за това, което се случва в живота ни, ние развързваме ръцете му и му позволяваме да работи в живота ни. И когато щупих малкия си пръст преди 4 седмици и половина, това всъщност е първия път, когато нося подходящи обувки. Много съм развълнувана, че имам обувки и не съм много разстроена. Когато си щупих малкия пръст, какво искаше Бог да направя? Благодаря ти, татко, благодаря ти. Не ми харесва, не съм доволна от това, но когато казвам благодаря ти, татко, аз му се доверявам. Спомняте ли си стиха, който ви дадох в началото? В Евреи 10 глава. Праведният чрез вяра ще живее. Вяра на всяка крачка. И знаете ли какво е вярата? В Евреи 11 глава 1 стих се казва, че вярата е даване на твърда увереност в ония неща, за които се надяваме, убеждения за неща, които не се виждат. Ако не можете да го видите, това е вяра. Вярвам, че панкреасът ми ще се излекува. Това е вяра. И упование в Бога означава вяра в Бог, абсолютна вяра, че Бог е способен. Ефесяни 3:20. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим. И каква е тази сила? Това е силата, която Той е обещал на всеки един от нас, която е Святия Дух. Той каза на учениците си и ще видите това в Йоан 14 глава, започвайки от стих 16. Той казва: аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг утешител. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Няма да ви оставя сираци. Ще дойда при вас. Това е силата, която работи в нас. Когато Бог е в състояние да направи изключително изобилно над всичко, което искаме или мислим, дори да излекува панкреаса ни. Ето един страхотен стих за цитиране. Намира се в Езекил 36:36, лесно за запомняне. Тогава народите, останали около вас, ще познаят, че аз, Господ, съградих разореното и насадих запустялото. Имате ли разрушени бета клетки? Бог казва: аз, Господ Йова, ще съградя запустелите места и ще насадя отново запустялото, защото аз, Господ Бог, изговорих това и ще го извърша. Той стои зад всяко обещание. Можеш да му се довериш. Но е важно да спрем. Има някои неща, които трябва да спрете, ако искате да победите диабета. Нека просто определим нещата за спиране. Ето защо това е важна част от законите на здравето. Някои неща трябва да спрат. Обичам историята на Даниил в 1 глава. Той казва, но Даниил реши в сърцето си да не се оскверни от храната на царя, виното и другите неща. И това е свързано с 1 Коринтияни 3, 16 и 17. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия дух живее във вас? Ако някой развали Божия храм, него Бог ще развали.
Защото Божият храм е свят, който храм сте вие. Това ни отвежда на друго ниво. Но големият измамник е измамил, спомнете си, целия свят, без да осъзнава, че някои от нещата, които приемат в тялото си, го оскверняват. Аз съм господар на съдбата си. Аз съм този, който избира какво влиза и какво не. Така че трябва да проуча и да разбера какво има в това. Един ден бях в супермаркета и видях една дама. И тя имаше голяма жица около врата си и най-голямата лупа, която някога съм виждала. И тя гледаше. Какво гледаше тя? Това бе дребният шрифт. Когато видите този шрифт толкова дребен, получавате съобщението, че те не искат да знаем това дребното. Трябва да правите това всеки път, когато пазарувате, за да знаете точно къде да отидете. Спрете пшеницата. Спрете захарта. Спрете кофеина. Кофеинът предизвиква кризисен отговор и винаги, когато има кризисен отговор в тялото, има освобождаване на инсулин, за да се получи повече глюкоза в клетката, така че да имате силата да направите бягането, изкачването или борбата на живота си. Повечето хора не осъзнават това, че кофеинът предизвиква инсулинов отговор и ние разглеждаме панкреаса, който вече е бил свръхстимулиран в освобождаването на инсулин с високо въглехидратната диета. Алкохолът. Мисля, че е доста очевидно какво причинява това на панкреаса. Висока захар. Тютюнът ограбва всяка една клетка в тялото от кислород. А панкреасът е съставен от клетки, които работят с кислород. Така че има някои неща, които трябва да спрат. Месо. Млечни продукти. И току-що ви показах как това мляко допринася за диабета. Трябва да се върнем към диетата в Едем. И в диетата в Едем нямаше нищо от това. Имаше захарна тръстика, имаше пшеница, която не беше хибридизирана. Вдишване. Когато вдишваме през носа, практикували ли сте го? Не е лесно, нали? Когато вдишваме през носа, използвайки Божия LSD дълго, бавно, дълбоко, опитвали ли сте, когато с нощи си легнахте 10 пъти, 5,5 секунди вдишване, задържате за 5,5 секунди и издишвате 5,5. Правите 10 пъти. Не са много хората, които все още са будни след 10-тия път. Ако все още сте будни, направете го още 10 пъти. LSD. Дълго, бавно, дълбоко. Хранене. Какво е най-доброто хранене за някой, който иска да победи диабета? Най-доброто хранене за някой, който иска да победи диабета е... И това са трите основни хранителни групи. Високо съдържание на фибри. Всички растителни храни имат фибри. И това, което фибрите правят, е бавно освобождаване на глюкозата. Това е, което диабетът иска, но най-вече протеините са много важни. А растителният протеин е най-добрият протеин. Там е вашият боб. Или понякога се нарича бобови растения. Ядки. И не са трудни за ядене, нали? Вкусни са. Семена. Аз се стремя към около 8 до 10 ядки на всяко ядене. А имам две основни хранения. Повечето хора не ядат ядки за 2 седмици. Те не ядат ядки в продължение на 2 седмици. И купуват пакет кашу и изяждат цялото количество след обед. Така че просто вземете 8-10 ядки на всяко хранене. Това е прекрасен десерт. Това е прекрасен десерт. Една шепа ядки. Мазнини. И най-добрите ви мазнини идват от вашите ядки, идват от вашите семена, идват от вашите маслинови и кокосови масла. Има мазнина и трябваше да сложа това в списъка за спиране, но ако сте написали списък за спиране, можете да го добавите и това са вашите променени масла. Говорихме малко за тях с нощи и как те допринасят за увреждането на артериалните стени.
допринасят за високо кръвно налягане и сърдечни заболявания и инсулти. Тези повредени масла също са много вредни за панкреаса. Така че те трябва да спрат. И тук е най-доброто ви хранене. И ниски. Поддържайте въглехидратите си ниски. И ако имате съдържание на фибри, боб всеки ден, ядки и семена на всяко хранене, добри мазнини, това автоматично ще бъде диета с ниско съдържание на въглехидрати. Вместо да приемате 2 чаши ориз и 1 чаша леща, хъпнете половин чаша ориз, 2 чаши леща и голяма салата. Просто променете съотношенията. Умереност. Умереност във всички хубави неща. Упражнение. Упражнението и промяната в диетата може бързо да обърне инсулиновата резистентност. Искам да ви покажа защо. И как бързо да обърнем инсулиновата резистентност. Засегнах го снощи. Снощи засегнах една форма на упражнение, която е високоинтензивна интервална тренировка. И ние разгледахме това по отношение на сърцето. Но искам да ви покажа как тя пряко влияе върху вътрешната работа на клетката, като има драматичен ефект върху нивата на кръвната захар. И както подсказва името, това са интервали с висока интензивност. Интервали на възстановяване и обикновено се правят за цикъл. 30 секунди обикновено е правилото. Ако смятате, че 30 секунди не са много дълги, опитайте да го направите, когато правите висока интензивност. 30 лицеви опори. Всички ние трябва да правим лицеви опори всеки ден. Направихте ли си лицевите опори днес? Трябва да укрепваме горната част на тялото. Когато сте направили 30 лицеви опори, правите висока интензивност. Помнете, винаги през носа, винаги през носа. Да, направих си 30 лицеви опори тази сутрин. До края на вашите 30 лицеви опори имате висока интензивност. Високата интензивност може да се движите нагоре по хълмовете. Може да бъде на велоергометър. Ако имате батут, може да направите висока интензивност на батут или тичане на батут. Синът ми Питър правеше това. Сега имаме малка вдлъбнатина в дървения ни под, където Питър правеше високата си интензивност с батута. Казах, никога няма да забравим теб на батута, имаме вдлъбнатина в пода. Малко по-тежък е от мен. Времето за възстановяване обикновено е 90 секунди. Ако установите, че времето за възстановяване отнема повече време, това е напълно добре. Рим не е построен за един ден. Ако можете да направите само 1 или 2 комплекта упражнения с висока интензивност, така да бъде. Защото докато прилагате това и достигнете до цикъл от 6, ще откриете, че времето ви за възстановяване ще става все по-малко и по-малко и ако можете да се придържате към тези времена, това са само 15 минути на ден. Това изобщо не е дълго. Това е най-добрата застрахователна полица, която можете да направите. Това е един от най-добрите начини, по които можете заедно всичко останало, което разгледахме за предотвратяването на диабета, но е важно и възстановяването от диабета. Искам да ви заведа вътре в клетката и да ви покажа какво се случва вътре в клетката с интервални тренировки с висока интензивност. За да обясним това, пътя от 20 стъпки, и ние го разгледахме, когато разгледахме рака. Не забравяйте, че това е много бърз път. Понякога консумира 15 пъти повече глюкоза в сравнение с пътя от 8 стъпки, който е бавен. Но там има ензим, определящ скоростта, който винаги ще поддържа този по-бърз или по-бавен ход. Така че, когато сте в края на първия си набор с висока интензивност, пътеката от 20 стъпки се ускорява. Пътеката от 8 стъпки се ускорява. И това не е изненада. Но тъй като и двете са ускорени и оборотите са по-високи тук, се прави повече пируват, отколкото може да се подаде в по-бавния път. И така тялото съхранява този излишен пируват като млечна киселина. Чували ли сме за млечна киселина? Във времето за възстановяване, черният дроб превръща тази млечна киселина обратно в пируват и я подава в електроцентралата.
Така че когато сте във времето за възстановяване, какво е то? Какво е времето за възстановяване? Може да бъде бавно ходене надолу по хълм, може да се кара колело бавно, може да са леки отскоци, или може просто да правите здравословното отскачане. Това е здравословното отскачане. Когато сте във време на възстановяване, това е когато черният дроб превръща млечната киселина обратно в пируват. Когато сте във време на възстановяване, клетките ви изгарят точно толкова гориво, колкото когато бягате за живота си. И във времето на възстановяване цялата млечна киселина се почиства. Ето защо интервалните тренировки с висока интензивност са най-мощната форма на упражнения. Много треньори тренират своите спортисти и техните върхови спортисти с това, защото дори ако те ще направят 5 км бягане, това е най-добрият начин да тренират за тях. Интервалната тренировка с висока интензивност. И когато стигнем до втория набор от висока интензивност, стигаме до края на втория набор. Запасите от гликоген се изтръгват. Може би до третия набор сме изчерпали запасите от гликоген и така сега мозъкът причинява освобождаване на човешкия хормон на растежа. Човешкият хормон на растежа е много активен, когато растем. Когато спрем да растем, вероятно не ви изненадва да знаете, че спрях да раста, когато бях на 16. Когато спрем да растем, човешкият хормон на растежа отива в пенсия. Но когато стигнете до точката в интервалните тренировки с висока интензивност, където изчерпвате запасите от гликоген, мозъкът задейства хипофизната жлеза да освободи човешкия хормон на растежа, който активира чувствителната към хормони липаза. А чувствителната към хормони липаза е хормонът, който разгражда масните депа. Липазата е ензимът в организма, който разгражда мазнините. Така че хормон, чувствителната липаза е ензимът в организма, при който чувствителната липаза се освобождава, за да започне да освобождава масните депа. И тогава човешкият хормон на растеж обръща тялото в друга форма на консумация на гориво. Тя се превръща в горелка за мазнини. Нека ви покажа защо. Глюкоза. Глюкозата изгаря по 4 калории на грам. Докато мазнините те изгарят по 9 калории на грам. Какво е калория? Това е единица за енергия. Можете ли да видите защо човешкият хормон на растежа започва да изгаря мазнините като гориво? Защото ще даде повече от 2 пъти повече единици енергия в сравнение с глюкозата. Тъй като се движим, човешкият хормон на растежа също увеличава способността на организма да използва протеини. Разгледахме значението на яденето на достатъчно протеини. Разгледахме колко е важно да не пиете с храната си, за да не разводнявате храносмилателните си сокове, за да имате достъп до този протеин. Сега разглеждаме друг аспект и това е прилагането на интервални тренировки с висока интензивност всеки ден, което води до освобождаване на човешкия хормон на растежа, което увеличава способността на тялото ви да използва протеини. Човешкият хормон на растежа също увеличава циркулацията на кръвта към кожата, така че забавя стареенето. Не е ли това добра новина? Филмовите звезди плащаха, някои от тях все още плащат $1000 на седмица за човешкия хормон на растежа. Предлагам ви да намалите цената днес. 15 минути висока интензивност интервални тренировки на ден ще доведе до освобождаване на човешкия хормон на растежа, който може да остане активен в продължение на 24 часа. Каква сделка? Не е ли добър Бог? Не са ли най-хубавите неща в живота безплатни? Това не струва нищо друго, освен усилия. Запишете си час. Ако не си уговорите час, няма да го направите. Но по отношение на диабета, тъй като започвате да правите високата интензивност с освобождаване на човешкия хормон на растежа, нещо се случва на клетъчно ниво, допълнителни рецепторни места се развиват за инсулин. Помните ли какво е инсулинова резистентност? Погледнете вашата страна. Извършване на интервални тренировки с висока интензивност. Знаете ли какво пише сега? Всъщност ви искаме още. Трябва ни гориво. Така че инсулиновата резистентност може да се обърне за една седмица.
за една седмица, чрез пиене на достатъчно вода, чрез преминаване към диетата, която току-що обяснихме, която наистина е диетата на Едем, чрез прилагане на високоинтензивни интервални тренировки. Това може да доведе до тотален обрат в това. Така че Дан дойде при нас, когато беше на 19, той се разболява от диабет тип 1, когато е на 15. Защото има лоша настинка в гърдите и лекарят го поставя на висока доза много силен антибиотик, който убива бета-клетките в панкреаса му. И когато дойде при нас на 19 годишна възраст, той беше на 90 единици инсулин на ден. През първата седмица, той не ми каза това до по-късно, през първата седмица в нашия център, първите 2 дни на сокове, това са предимно зеленчукови сокове и това винаги балансира добре нивата на кръвната захар. Той получаваше ниско ниво на кръвната захар посред нощ. Защо? Неговите 90 единици инсулин му позволиха да яде това. А ние не му сервирахме това. И сега той е на твърде много инсулин и твърде много инсулин сваля нивото на кръвната захар твърде ниско. И ако тя падне твърде ниско, той вземаше бомбони посред нощ. И това винаги му причиняваше главоболие, защото бум, получава ниво на кръвната захар, което е много високо. Втората седмица той се почувства малко виновен, защото беше с нас 4 седмици. Затова той ядеше ябълка посред нощ. Ако имате ниво на кръвната захар, отнема много време, за да изядете ябълка посред нощ, но той не получи главоболието. Третата седмица той спря бомбоните, вместо да взема ябълка, той ставаше от леглото, скачаше, за да направи 30 лицеви опори. Какво освобождава това? Неговият гликоген. И ако се нуждае от повече, някой от масните му клетки. Той каза, защо никой не ми каза за гликогена? Аз го наричам най-добре пазената от диабетиците тайна. Това са запасите от гликоген. Той вече е в мускулната клетка. Той ми каза, че е станал една сутрин и нивата на кръвната захар са същите като в Канада. Така че той е станал сутринта, а нивата на кръвната му захар били 3. И не трябва да слизате до 5. Тя вече е била 3. Това е почти припадък. Така че той взе малко от солта. Помните ли минерализираната сол? Пи малко вода, облече се, пи още малко вода, облече екип за тичане и отиде да тича. Върна се, измери си нивата на кръвната захар 9. Откъде дойде това? Само взе вода и това малко количество сол, тези минерали помогнаха да се освободят неговите запаси от гликогени, може би някои масни резерви там. Прибра се вкъщи след 4 седмици и бе на 10 единици инсулин на ден. На колко беше, когато дойде при нас? На 90. Той ми каза, моят лекар ми каза, че панкреасът ми е мъртъв. Каза, с гангрена ли е? От какво е мъртъв? Или е мъртъв, или е жив. Левит 17.11 казва, че живота на тялото е в кръвта. Ако има кръв, която отива в панкреаса, бих искала да кажа, че е жив. Просто трябва да се възроди. Просто трябва да му се дадат подходящи условия, за да стане щастлив панкреас. Здравният център в Алабама казва, че това се е случило вероятно преди около 6 или 7 години. Един мъж присъства на нашата програма. Наричал го Том. Той беше на 62 и когато дойде в нашия център, беше в инвалидна количка. Той каза, мога да ходя, но проблемът е, че наскоро изваряха лимфните възли от слабините ми, за да се опита да разберат защо има диабет. Така че когато предприел пътуването с самолет, краката му се подували с лимфна течност, защото бил загубил лимфните си възли в слабините. Той казва, похарчил съм $1 милион за здравето си през последните 10 години. Беше от Флорида. Каза, ходя при най-добрите специалисти, но те просто ми казаха, че не могат да направят повече за мен. Бил е на лекарства за кръвно налягане, холестерол в кръвта, разреждане на кръвта. Той бил на 90 единици инсулин на ден, кратко и продължително действащ.
диагностициране като диабетик тип 1 и когато дойде, краката му бяха подути. Каза, няма да мога да правя разходката с всички останали. Казах, няма, прав си, няма. Но казах, искам да се качиш на батута, на малкия мини батут за 1 минута на всеки час. И просто направи това. Това се нарича здравословно отскачане. Батута стимулира лимфната система и я кара да се движи. В рамките на 24 часа краката са спаднали 60-70%. Той е много щастлив човек. Започна да прави някои от разходките, не твърде далеч, защото не забравяйте, че той трябва да внимава за тези крака, защото лимфните възли са изчезнали. В края на 2 седмици той е преминал от 90 единици инсулин на ден до 10 единици инсулин на ден. Това е забележително. Нивата на кръвната захар могат да се променят много бързо. Той спря разредителите на кръвта. Спря холестерола в кръвта, остана малко с кръвно налягане. Кръвното налягане обикновено може да отнеме малко повече време. Изпрати ми имейл 3 месеца по-късно. Каза ми, загубих 80 паунда за 3 месеца. Каза, спрях всичките си лекарства. Това е диабет тип 1, изключен е целият му инсулин. Казах, това е впечатляващо, Том. Той каза, плувам по 30 обиколки на басейна на ден. Карам колело по 6 мили на ден и отскачам около 3 минути 3 пъти на ден. И каза, правя точно това, което ти ми каза. Защото когато дойде, каза, каквото и да кажа, ще го направя. Той каза, върнах се при лекаря си и той бе удивен. Той е изпълнителен директор на някои големи компании. Каза, че се върнал в офиса и каза, внимавайте, върнах се. Когато се върна за първи път, той е на 62, а жена му е на 42. Тя каза, това е твоето бебе, не ме интересува. Харесвам шампанското и круасаните си. След 3 месеца тя има друг поглед към съпруга си. Всъщност, той вече не е кисел. Виждате ли, когато нивата на кръвната захар са ниски, мозъкът ни може да задържи само 2 минути доставка на глюкоза. Така че, когато нивата на кръвната захар се понижат, колко време отнема преди кръвта да не работи? Мозъкът вече не работи добре, 2 минути, и са намусени и раздразнителни и отхапват главата на всички. Всъщност, когато каза, внимавайте, върнах се, целият персонал казал, о, не. Но влезе друг човек, съвсем различен човек. Защото сега той имаше мозък, който става последователен, с постоянна доставка на гориво. Така че емоциите му, настроението му са различни. Всъщност той и съпругата му се оженили повторно. Тя каза, имам нов мъж. И след 3 месеца познайте кой се върна. Кой се бе заинтересувал? Жена му се заинтересува. Той ми изпрати имейл около 5 месеца по-късно след първата програма и каза, че тя я прави. Каза, че тя вече изгубила 20 паунда тегло и е развълнувана и всичките й приятелки искат да знаят какво прави тя. Той каза, ям по 2 пъти на ден. И така, какво е казано за повечето диабетици да ядат? На всеки няколко часа. Но дори когато стомахът е празен, вашият 12-пръстник е мястото, където се поемат хранителните вещества. И можете да поддържате нивата на кръвната захар балансирани доста добре между храненията. Дори да отидете на 5 или 6 часа между храненията, като имате солта и водата, този кристал келтска сол. Всъщност това се нарича ограничено във времето хранене. Обърнете внимание на ограниченото във времето хранене. Това е най-популярният начин на хранене днес и е яденето 2 пъти за период от 24 часа, с интервал от 6 часа. Спомняте ли си, че Елън Уайт каза в малката книга Съвети за диета и храна и изцелителна служба, още в края на 19 век, 2 хранения са по-добри от 3, с 5 до 6 часа. Не е ли интересно какво показва науката днес? Това е ограничено във времето хранене. Идва от диетата 5-2. Периодично гладуване, вероятно сте чували за тези популярни диети днес. Това, което откриват с ограниченото във времето хранене, хората губят тегло, нивата на кръвната захар се балансират и така диабетът се побеждава и кръвното налягане, всъщност всички тези ефекти, всичко от ограниченото във времето хранене. Това, за което се застъпвате, е яденето на основно хранене в 1
и основно хранене в 7, но за мен това противоречи на разума. Трябва да се върнем към старата поговорка: закуска като крал, обяд като кралица и вечеря като просях. Една дама попита какво едат просеците, аз казах понякога нищо. И споделям тези две забележителни истории с вас. Виждали сме много диабетици да побеждават тип 2. Но тези две истории. Един човек е бил на 19, един човек на 62 и двамата са победили диабета си. Хората ми казват: ти имаш толкова много успешни истории, Барбара. Имаш ли някакви провали? Знаете ли, има само един единствен провал и от страната на човека да направи това, което трябва да направи, за да получи резултатите. Можем да отворим време за въпроси сега. Има ли въпроси? Благодаря ви, здравейте. Въпросът ми идва от член на Спасени, за да слушат по света. Тя се казва Мишел Хенри, иска да знае какво мислите за розовата хималайска сол. Розовата хималайска сол съдържа 75 минерала. Тя не е толкова добра, колкото келтската сол, която има 82 минерала. И една от красотите на келтската сол са кристалите, които се образуват, които съдържат някои микроелементи, които не се намират в хималайската сол. И един от тях, много ценен, и аз го споменах снощи, беше йодът. Хималайската сол със сигурност е по-добра от трапезната сол, но не е толкова добра, колкото келтската. Здравейте, как сте тази вечер? Въпросът, който имаме: какво бихте предложили за лечение на кандида и дрожди? Добрата новина е, че съм написала цяла книга за това, защото откривам, че има много невежество относно мухала. Нарича се Самолечение чрез дизайн. Книгата е разпространена в момента, но дъщеря ми каза по телефона, преди да дойде тук, че утре ще получи пратка от 10 000. Нейният уебсайт е www, много лесен за запомняне, mistymountain.usa.com. Така че ако се свържете с нея утре или в други ден, чрез този уебсайт, тя има цял екип от хора, защото има натрупани поръчки за 5000 книги. Но вече сме поръчали още 10 000, така че книгата трябва да е налична. Това е малка книжка, това е проста книжка, лесна за четене. Можете да я прочетете лесно за няколко часа, но там има програми за това как да победите дрождите в тялото. Какъв е този сайт отново? www.mistymountains.usa, пълната дума Mountain. Да, извинете. Майка ми има високо кръвно налягане и диабет. А вие споменахте Misty Mountain. Тя живее в Тенеси и се чудих дали всички центрове като Misty Mountain са еднакви или равни. Трябва ли да потърся най-близкия? Имате ли препоръка? Здравният център, в който бях миналата седмица, който изпълнява 2 програми на месец, е много подобен на това, което правим. Това е центъра Иден Вали в Денвър, Колорадо. Това е може би най-близкият център в САЩ до това, което правим. Добре, знам, че има още един наречен Wildwood. Не съм сигурен, че е този, да. Да, има Wildwood. Не съм сигурна дали правят подобна програма за нас, но знам, че Иден Вали прави. Добре, ще проверя това. Благодаря. Наистина бързо още един въпрос. Моята приятелка има дъщеря, която получава припадъци. Не знам дали това е приложимо за тази програма, но има една отлична книга. Тя се нарича "Спрете аутизма сега" от доктор Брус Файв. И той показва как кокосовото масло може да помогне за преодоляване на припадъците. Той говори за кетогенната диета. Можете да направите кетогенна диета на растителна основа, която е с ниско съдържание на въглехидрати, високо съдържание на фибри, щедра на протеини.
И той предлага допълнение с кокосово масло, защото в черния дроб кокосовото масло се разпада до невролечители, наречени кетони. Зная, че споменахте, че зърнените храни и киселото мляко са с високо съдържание на захар, но какво да кажем за обикновеното кисело мляко или овесени ядки? Един от проблемите с овесените ядки е, че са с високо съдържание на растителен химикал, наречен лектини, а лектините могат да увеличат възпалението в организма. Тримата ми сина ядат овесена каша всяка сутрин и обичат овесената си каша, но нямат никакви здравословни проблеми. Но ако някой има здравословен проблем, съветвам да се пази от овесени ядки, докато здравословният му проблем не бъде преодолян. Можете да си купите кисели млека, които нямат захар в тях. Те биха били страхотни. Можете да си купите кисело мляко от кашу, бадемово кисело мляко, органични соеви кисели млека. Това е вярно. Сестра Барбара, благодаря ви много за лекцията. Имам 2 въпроса, ако нямате нищо против. Първият е, и малко намекнахте за това, но има ли някои най-добри практики на хора, които са в началните етапи на регулиране на кръвната си захар? Те имат върхове и спадове, някои неща, които могат да направят, когато кръвната захар се повиши или когато се понижи. Винаги гледате защо. И ако нивата на кръвната захар се покачват и намаляват, погледнете последното си хранене. Защото е имало нещо в последното хранене, което причинява това високо и ниско. Ето защо е важно да погледнете гликемичния индекс и да преминете към храни с нисък гликемичен индекс. Но имахме невероятен успех с простите насоки, които ви дадох днес. Виждаме всъщност в Иден Вали, миналата седмица имаше една дама на 2 различни инсулина, а също и друго лекарство за диабет. И мисля, че беше събота сутрин, тя дойде при мен и каза: вижте нивата на кръвната ми захар. Тя каза: те са нормални и днес не съм приемала никакъв инсулин. Тази дама е на 60 години и се опитва да победи това от дълго време и беше само диетата, за която ви разказвам тук. Следователно, много бързо можете да балансирате нивата на кръвната захар. Благодарим ви. И вторият въпрос е: знам, че има хора, които имат диабет, който е започнал заради лекарства, диабет, предизвикан от лекарства. Имате ли някакви съвети за тези хора, които се опитват да го регулират? Това нещо може ли да се регулира с диета? Намирам, че без значение каква е причината, и съм съгласна с вас, при нас дойдоха няколко деца, които развиват диабет след техните детски вакцинации. И да, младежът, за когото ви разказах, това беше тежък курс от антитела, които убиха бета-клетките му. Без значение каква е причината. Всеки диабетик реагира на това. Много благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви, сестра Барбара. Интересувам се от вашите мисли за хранене за кръвна група. Да, има много бърз, страхотен отговор за това. Конете има 7 различни кръвни групи и всички те ядат трева. Следващия. Просто мисля, че някои от най-здравите хора на планетата живеят в планините и дори не знаят каква група са. Никога не са правили кръвен тест. Разбирате ли, за това казвам, че вие сте докторът. Ако работи, правете го. Ако не работи, продължете да се приспособявате, докато не разберете какво работи за вас. Добър вечер. Бихте ли обяснили връзката между холестерола и витамин D? И също така, много вегани, вегетарианци и хора на растителна диета имат много ниски нива на холестерол. Какво трябва да направим по въпроса? Създаваме 45-50 както LDL, така и HDL. Какво можем да направим по въпроса? Вярвам, че когато започнете да давате на тялото правилните условия, това автоматично ще се балансира. И моделът поддържа име е основан на правилните условия. Откривам, че много хора не ядат достатъчно протеини, особено растителни. Те не ядат достатъчно протеини и не ядат достатъчно мазнини.
И мнозина прекалява с въглехидратите, както в моята илюстрация днес. И това трябва да го балансира. А витамин D има 2500 рецепторни места в ДНК за витамин D. Така че ниският витамин D засяга всяка една функция на тялото, включително производството на холестерол. Благодаря ви, сестра Барбара. 2 въпроса. Какво мислите за жените, които отиват за обичайната или годишната цитона маска? Преди беше ежегодно, сега казаха на всеки 6 месеца. Смятате ли, че това е препоръчително и трябва ли да го правим? Не. Никога не съм ги правила. Но знаете ли какво правя? Давам на тялото си правилните условия. И всеки път, когато една жена има цитона маска, шийката на матката й вече е претърпяла повече щети. На всеки 6 месеца повече щети. Съжалявам, но не мога да се съглася с тях. Благодаря. Вторият въпрос е: какво бихте препоръчали на човек, който преминава през менопауза, в която когато топлинната вълна удари тялото ви, се усеща като огън под кожата ви? Какво правите? Това е резултат от хормонален дисбаланс. И ако потърсите в Google моето име и хормони, ще намерите 50-минутна лекция за хормоните и тя показва защо хормоните са извън баланс. И също така показва как можете да си върнете баланса. Някой, който слуша онлайн, задава въпроса: добре ли е да си ядат броколи, моркови, зеле, сурови? Или трябва да бъдат сготвени? Ако някой има недостатъчно активна щитовидна жлеза, зелето, което е зеле, карфиол и броколи, са с високо съдържание на гойтрогени. А гойтрогените инхибират функцията на щитовидната жлеза. Но ако го сготвите, това обезоръжава гойтрогените. Така че ако някой има свръхактивна щитовидна жлеза, суровите зелеви са добри, защото това ще я забави. Но ако някой има недостатъчно активна щитовидна жлеза, най-добре е да готви всички тези зелеви. Да, здравейте, добър вечер. Имам семейен приятел, който има диабет в момента и приема метформин. Чудех се дали това е нещо много трудно за излекуване. Откриваме хора в здравния център, които в рамките на 48 часа излизат от метформина. Оставям го на човека. Той си мери кръвната захар. Нивата е обикновено всеки ден, може би няколко пъти на ден. И с промяната в диетата нивата на кръвната захар спадат и след това те могат да започнат да намаляват лекарствата. Благодаря ви. Добър вечер, сестра Барбара. Както казах, карахме 9 часа, за да дойдем до тук с някои приятели за лекцията, но въпреки това сестра ми е казала, че има твърде много витамин D в тялото си. Така че какво мислите за това? Взима ли добавки? Ще трябва да проучите защо. Ако тя приема добавки, спира добавките. Ще трябва да знам малко повече за това, за да коментирам. Сестра Барбара, за някой, който е преминал през сърдечен удар, бихте ли им препоръчали да правят упражнения с висока интензивност? Ще бъдат ли добри? Няма данни за сърдечен удар, докато се правят упражнения с висока интензивност. Това всъщност е най-безопасната форма на упражнения. Звучи добре, благодаря. Здравейте. Занимавам се с естествено изцеляване от много години и съм прочел почти всяка книга с изключение на вашата. И когато става въпрос за диабет, 99% от всичко, което някога казват, е за тип 2. Те казват, направете това за тип 2. Те не споменават тип 1, освен, че казват, че нищо не можете да направите за тип 1 и просто го игнорират. Останалата част от книгата е за тип 2.
Така че тип 1 очевидно е по-предизвикателен и всеки, който е на тип 2, който слуша медиите, казва: изигран съм. Трябва да взема огромни количества от каквото и да е и това е всичко, което има. Можете ли да коментирате това ще работи ли за тип 1? Абсолютно. Двете истории, които току-що ви разказах, бяха за тип 1. Не говоря за тип 2, защото това е лесно да се оправи. Но тип 2, това, което се твърди, е, че бета-клетките в панкреаса са мъртви или не работят. Но аз вярвам, че ако има кръв, животът на тялото преминава през панкреаса и той може да бъде съживен. И ние живеем в невероятно тяло с вградена способност да се самолекува. И когато му дадете правилните условия, то се съживява. Прав сте, тип 2 реагира много по-бързо. Но аз разказвам историите от тип 1, само защото са най-трудните и все пак сме виждали хора напълно да се възстановяват. Точно така, защото хората, които имат тип 1, казват: добре, съжалявам, панкреасът ми е мъртъв, нищо не мога да направя. Те са били погрешно информирани, нали? Точно така. Има много измами около това. Добре, нека да кажем заключителна молитва и мисля, че имаме песен. Татко Небесен, благодаря ти много за това тяло. Ние никога няма да спрем да те хвалим и да ти благодарим, както казва Псалом 34. Докато съм жив, ще хваля Господа. Благодаря ти, Татко. Моля те, благослови всички, които слушат тази лекция и им дай кураж и решителност да приложат това, което чуха тази вечер и да видят резултатите. Благодаря ти, Отче, защото се помолихме в името на Исус. Амин.